боже! Вчера ми изчезна за кущи с клачката. Днеска ми да издържа плана. Мокрите кърпи. Крема! Разбрах, че имаш нужда за едно помещение, което е за някакъв си кастинг. Мога ти помогна, имам приятел, който ще ми даде помещението, пари няма да дам. Няма как да приема и не искам да се карам допълнително с Дани. Не говорих с моята четка ми, какво? Да. Дани, поне му върна се с Зара. Нали има да оправя там багажите за изложбата за Прага и... Водят към теб. И та част е. Бръстай. Къде да ставам, бе? Остай ме си спия кафе. Разхопали сте масата, виж. Виж кова е. Много се опират, бе. Много се опират тези. Опират се, ама това няма ти след да правите сез върху масата, ще ми се... Да, кога правите глупости само? Али, не те е странно. Не те е странно. Дъщеря е къща. Леко. Много че ми писна, че от детски прости. Дръж. Дай кафенцето. Дай. Даш го затегни мен. Да. Маста. На Боби глупостите. Ще се обърнали така на опаки. Що трябва да затегни, защото сам глупо се спрете. Аз не спреха да сте кот на мен. Аз да потвам. Абе, я... Вие знаете ли нещо? Изчезна ли си ни дело? Случайно да знаете нещо? Ти сериозно ли не знаеш? Одеяла ме занимаваш. Боби, еми... Ние решихме... Ние решихме да си переме одеялата и просто... Разбрахме, че и от моята стая ще е изнало едно одеяло и от нейната стая. Ми те, виж какво? Не е нормално. Мушко ми нещо от сутринта вече с прости и занимавам. Опреди моля тъмаш, че и сега се трябва да се види, не знам си какво. А, намерих си ти одеяла, бе. Боби, айде да направиш такива номера сега. А къде може да се случи? Къде може да са ти одеяла, Боби? Кой може да пипа одеяла? Не мога да си го обясна. Някой ми било явно прекалено студено, за да вземе още две. Който ги е взел одеялата, ще ги върне. Стига с такова. Кой ще ги върне, бе, то? Какво ще завираме ние? Бе, какво се преценяваш, бе? По цели нощ гушкам. Като горголичка си в ръцете ми. О, милички, бе, да, обаче... Който топли вечер? Еми, искам да си имам. Какво да си имаш? Собствено да я. И ще имаш бе, че няма да оставя никога. Оле! Аз като орел в гнездо ще се грижа за теб като малка кучулига. Ох, извинявайте, ай, как бъде, ще ви притеснявам. Отивам в банята да видя да не изчезна ви оттам нещо. Ай, няма... Да... няма къде да са. Ох, да влече. Направо... Какво да правя? Ай, май, да се спаси. Дай да отим да проверим, че аз най-ще причивта чорапа ми ги няма. Може нещо друго да е изчезнало. Нищо за мен. Ай, не бъде какво ще правя. Отвори. Аз ще да отворя. Има хора тук, друзья. Трябва да си взема много легло, скинам се. А, не верва. Добър ден, моето име е... Да, моето име е Денис Малинов. Имате ли да ми отделите 5 минутки? За какво става въпрос? Става въпрос, аз съм представител на фондация, която намира млади хора и водиме един много по-чист и много по-свят живот. Ето това е нашата брошурка. Тук може да ни намерите по адрес, телефон, всичко. Мисля, че сте сбъркали вратата, принципно. Не, помислете си, защото това е нещо уникално. Се пречистим, а... Да, помислете си сериозно. Търся управедни и чисти хора. Майкато гледа много е сбъркал адреса, точно на мен да ми чука на вратата. Друга работа, нямат ли си хора да притесняват хората? Кой бе? Което прави да отваря го? От църквата ме търсиха. Ох! Да бе, някакъв перко... някакъв перко за да влизам в църкви и някакви просвещения, глупости.
Добре. Не ставай де. Не. Няма да спи. Няма да спи. Ще спим. Не, ставай. Ще спиме. Ставай, бъд, аз си спал. Сигурно много време, докато ме няма. Не, малко. Какво прави, докато ме нямаш? Скучаях. Много. Така ще кажеш. Не, наистина. Беше ли ти мъчно? Много. Айде сега, като ти беше мъчно, тогава стави с мъка. Много. Айде ти има да пием кафе. Трябва ли да дам всяка част от мен или за тебе се едно? Спи да там. Ехо, как си? Добро утро. Добро утро. Как да си? Имам нужда от Ериан. Защо? Ериан? Защото принципно не прекалявам с алкохола, ама с нощи просто не издържах и в момента направо не знам къде се намирам. Какво стана? Зара качи снимка с Дани от клуба. И аз стигах да говоря с него. Ама като отидох, те си бяха тръгнали. Заедно. Е, как така заедно? Ти откъде разбра? Ми Стела ми каза и тя беше там. Стела... Ти остави Стела, в смисъл... Той прибра ли се? Всъщност, не. Дани. Не се прибира. Отново не се прибира. Софи, вече не сега не знам какво да правя. Не, виж, няма гаранция, че си е легнал с нея. И са се прибрали заедно. Софи, говорим за Дани. И аз знам. Се и знаеш, че съм слаби ангелите. Веднъж вече си легна с нея. В момента сме скарани. Какво е правил? Дори не знам, брат, не ми дига, разбираш ли? Не го мисли това, малко търпение, нещата ще се оправят. Ма не мога да не го мисля, Софи, разбираш ли, че вече... Добре, вече да се образи с нещо. Ударих дъното от всякъде, не знам какво да направя. Да излезеш, да занимаваш малко с работа, виж, да займи се с агенцията. Помещение намери ли? Не. Ама... Драго ми предложи. Всъщност е някакъв негов приятел. Имало място, където мога да направя кастинга. И аз тъпачката му отказах, за да не тормоза Дани, ама... Всъщност ще опа да му откажа. Вчера отказах предложението на Драго, за да не подразна Дани, но вече нямам огризение и с чиста съвест ще приема. Не, виж, предупреди го, ако ще се виждаш с Драго, го предупреди и готово. И ако все пак това е решение на проблема... Поне ще почна да се занимавам с нещо. Защото си права, наистина. Искаш ли, Ериан? О, не. Аз имам кафе. О, ще направя един. Браво, е късия. Айде, му прибираме се. Да, що ти списват днес към от момче, значи всичко се възстановяваш перфектно, добре, нали? Да. Няма търпение, дойде се добре, че да се приберем. Да, невероятно е. Е, защо? Не си ли радваш? Да, много съм щастлив. Какво има, Емо? Е, как, какво има? Какво има? Къде е Нора? Искам тя да е тук при мен. О, не, само започвай с Нора, моля ти се. Не искам да чувам името Нора. Която е Нора, която е Нора. Да не приятелка. Престанеш. Извинявай, бившата му приятелка. Тя е пълната парка, егоистка, лицемерка. Тя е най-ужасният човек, който съм срещала. Ай, стига, не говори така. Не обиждай. Не искам в моя присъствие да се говори лоши неща за Нора. Емо, ти си тук. Престани. Прекрасен, как можеш да страдаш за някой, да очакваш някой да дойде при теб като не те цени. Човек осъзнава точно в най-трудните моменти, кой му е най-близък. Емо трябва да осъзнае, че Нора не го обича, щом не е тук. Не искам да чувам никога повече името Нора. Престани да говориш за нея. И престани да обиждаш. Да престана да обиждам. Да. Виж, че съм с кафе. Айде ходиш да пиеш едно кафенце. Не, никога няма хоро пия кафе. Не, отиди да пиеш кафе сега. Чули ме? Имаш нужда от едно кафенце. Разходи се малко. Айде. Това само да пе там на последна ми стебла. Искаш да се поговори с теб. Добре. Okay. Става, okay. И искам да се усмислиш малко. Стига... Мисля, може да се усмихна, Бой. Неща се оправят. Айде, ба. Ана Мария, да. Ще ми изкараш ли най-малкото отверче? Виж какъв мъж имаш, всичко го разбира от А до Я. Шарнир ли ще е? Протекал таван ли? Дай бе, че. Е, това е мъж. Не, ни цветя ти донесе. Никой мъж не се нарежда за опашка на цветя.
Муцане! Айде! Кой е? Ай, по-бързо с тази маса, ме плекси, фанах тука. Ма ти, аз защо не си гледаш работата? Ами, защото не било удобно, сванах се целия. Един мъж има в тая къща. Да нямам 100 ръце. Ага. Да съм много ръки, шива. Ай, ще да и тебе. Не, ай, не аз излезам. Айде, чао. Не може да спра. Може да са повече, не знам. Мишка, да. Не, що? Сигурна ли си? Ми не съм проверяла, мисля, че не. Май трябва да провериш по-добре. Защото с Ана Мария решихме да перем одеялата. И установихме, че и на мен ми няма едно одеяло, и на нея и липсва едно одеяло. Липсва ти одеяло ли така? Да, да, и на мен ми липсва. Кажи, кажи. Кажи да чуя. И на двете не липсва, да. Да, няма. Просто ти няма. Колко и тебе и да те питам, няма смисъл, защото ти никога не знаеш къде ти е, каквото и да било. Значи, тая разбъркация в стаята. Напротив, аз знам абсолютно всичко и на мен отдела не ми липсват. А, не ти липсват. Айде, моля ти се, не ми го прикусва си, защото едно не те знаеме. Не, София, аз това е от съвсем други проблеми, които искаш ли да ти ги кажа, кои са? Коки, айде, не са тия проблеми. Айде, бе! Айде, Муцане, масата готова. Не са тези проблеми, за които си мислиш. Наистина одеяла липсват. И аз съм убедена в това. Ако се окаже, че някой ги е пипал и това си ти... Масичка, така глупо. Виж, няма да мръдне, няма да такова. Виждаш? Ама не бе, тестваме масата, тестваме масата. Айде, бебче, на мъжи две филини, че са умрява. Кой има? Пастет, който има? Лютеничка, майонезка. Не, той е да си мъж, значи. Какъв мъж? Някой да е виждал пастетите къде си. А, ето. Ето, казах ли ви? Казах ли ви аз? Изчезват неща? Ми няма нищо друго. А. Изчезват неща, аз ви казвам. Не ви се смей, свиньо. Или прибра пастет. Изкарай пастет. Беше много напрегнато. Добре, изкарай ги. През нощта. Шест кутии пастет ли бе? Беше много напрегнато през нощта. Давай ги. Няма какво да дам. То ги гледай. Шест кутии. Чакайте. Я колко кажа? Беше напрегнато положението, ти казвам. Значи, Софи, спрял си да готвиш. С твоите диети аз съм под много голямо напрежение. Ти молиш шест кутии, бе? През нощта сънувам. През нощта сънувам аз, че умирам от глад. И в следващия момент, не знам, сън ли беше още, събудих ли се в просъница или какво. И идвам тук и почвам да ям. Ама ти сега идеш, бе. Ами сега ям, защото съм гладен. Абе, това е един килограм пастет. Чакай малко сега, а двата хляба? Е, Софи, обиждаш ме, пастета се яде с хляб. Коки, Боже господи. Добре. Коки, одеялата. Абе, какви одеяла? Бишкотките ми. Какви бишкотки пък ти, бе? Моите котешките. Ами... Какви котки? Муцане, след 6 пастета с хляб, това знаеш колко солено е. Ти къде ги нали, трябва малко кръвната захар да се дигна. И ми взяли всички бишкотки. Еми, да. Коки, одеялата, къде са? Теди, параноята, къде е? Не е параноя, защото не е параноя и на нея е липсва одеяло. 6 пастета, 2 хляба, пакет бишкоти, как можа, бе, свиньо? Еми мога, значи вие тук... И пак еди. И ядеш. Еми... Не спрял. Ма вие на фотосинтеза сте му оставили. Ще прата при някак ти българчетата изхранва. Хмел такова. Мале, ако разбера, че си изкрил някое животно в одеялата ми, пак някое прасе, някоя коза, просто ще те заколя, честно ти казвам. Няма животни. А, няма животни. Много ми е странно. Остава сега някоя кокошка. Някой мисирка, 100%. Да, нали? Ми не. Сана Жилтинския са ги пуснали 32. Значи, само профавор си е при мене, той си има специално одяло, което е шито по поръчка. Не да. Твото. Мале, внимавай, че те гледам в очите. Ако ме лъжеш, Лели, ако ме лъжеш... Важното е, че успях всички да ги излъжа. Само Теди ме подозира, ама те всички си знаят, че тя е малко хахо на тази тема. Това да ми спеш малко по-шко с това момиче искаш. Нора. Какво ти разкажа, Вовка? Тя е любовта на живота ми. Обичам я. Представих си целия си живот да прекарам с нея, разбираш?
да си живеем заедно, да си гледаме децата, да се радваме на живота. И сега изведнъж аз след това положение нищо, няма какво да направя. Разбираш? Не мисля, тази катастрофа, аз катастрофирах и тя ми беше пратила SMS. Разбираш, прати ми SMS, човек. Прати от SMS? Да, че просто не иска да се виждаме повече. Не знам какво да правя. Добре, ти какво направи тази ситуация? Обади ли се нещо да прави? Какво направи това? Бобка, за какво да извъна? След тя явно всичко е приключило при нея. Аз да разбирам я, нали, до някъде, защото кой би искал да си прекара живота с сакат човек от тук нататък. Чакай. Как така сакат човек, момче? Ти ходиш, така е. Ти проходи, ти се възстановяваш перфектно, даже бързо. Да, чудо на лекарите, разбираш ли? Да, ама докторите въобще не дават 100%, че ще оздравя напълно. Ма те не даха шанси, че про те ми казва, че може да не проходиш, а ти ходиш в момента. Що говориш глупости? Ти не си имал ли, момче, разбери го това нещо. Такъв човек трябва да бъдеш, да се разделиш с любимия си, с SMS. Това е отвратително, без да ми се обиждаш. Ако това е причината, тя те залежи, защото може да останеш сакат. Сестра ти е права, разбираш ли? Този човек не заслужава това, като ти изпитваш в момента. Не заслужава сълзите, не заслужава болката, не заслужава нищо, разбираш ли? Не искам, неудобно да се обърна назад, но да ти покажа колко инвалиди за нас са имали, които има. Виж ги, и пак са щастливи. Така е сигурно, какво ми ще се правиш тук нататък? Така ли ми ще се прекараш бъдещето си? Не знам, не виждам бъдещето без нея, разбираш ли? Но какво мога да направя? Нали ти казвам, просто аз тази ситуация нищо не мога да й предложа. Тя иска семейство, тя е млада, хубава жена. Аз не мога да продължа абсолютно нищо, разбираш? Чуй ме, преди да се върнем с страти. Чуй ме и слушай ме. Аз съм сигурен, че ти ще се възстановиш напълно. Сигурен съм, разбираш? Ти... Няма как да не стана, няма как да бъда с по-друг начин. Виж, ти срещнат, искаш, не искаш. Ти нещата се промува. Има малко по-чко вяра. Да, но си прав. Не, да, но съм прав. Не ми се вярва. Вярвам ми, че така ще станат нещата. Вярвай ми. Знаме къде е таблица Праскова, дето уж влизахме с злом. Не искам да съм параноична, но явно там има някаква среща с момиче. О. Чакай, изчервил съм. И какво? Еми, какво? Няма слагам по 200 пъти. Добре. Знаеш, че докато се оправя съм гадна. Някакви планове имаш ли? Тъпо ми е ме си ходи на кино. Еми, айде. Днеска не може. Някой друг път ще отидем. Що да е? Еми, търъбрал съм се с семейството. Това работа ли имаш? Да. С вашите пак? Никакво. Не можеш да ме вземеш, а? Ще отидем друг път. Обещавам. Добре, ще отидем друг път. Ще се реваншираме. Знам. Я ще се реваншираме. Добре. Ху. Аз ще мисля какво да правим. Нали ги бил изял, казах ли? Вътре. Казах ли ми, бе? Явиш, като ти казах. Казах ли ми, нали ги бил изял? Давай, бъди. Още пари. Колко са? То моя пара има този човек, той повече пари от мен. 10, 20.
30. Пъхай сега всичко обратно. 45, 52. 52 лева. 52 лева. Хора, отделата ги няма, обаче аз ви казвам. Той ги е продал. Не ги е продал. Продал ги. Абе, отдела, кирливи за 52 лева. Айде да се разправим. Ами още по-лошо са опишезали се още неща. Теодора, Теодора, слушай ти какво ще направим. Знаеш, чакай малко. Ами ти какво си провериш, бижотата хубаво. Да, ще ги проверя. Сега трябва да ги обсъждам, на колко стаята тия работа. Дай да изчезваме. Да, тия неща ги слагаме тук под леглото и ще го искаме обяснение. Не, ще го следим. Да. Да видим какво ще направи. Ще правим на луди. Че ни ще прави. Айде. Точно така. Казах ли ми, видяхте ли, че... Добре, айде навънка всички. Така било грешно, а? Добре, защо не тръгваме? За какво мислиш? Трябва да намерим тази Нора. Нора? Да. Не, забрави. Не ми вика забрави, просто ти не виж, че брат ти не станеш от него. Не, не, не. Това като обучен, бе. Какво начин не? За какво ти е тази Нора? Трябва да намерим тази Нора, защото брат ти сам по този начин ще се дигне, разбираш. Ти имаш ли представа аз колко пъти съм говорила с момиче? Имаш ли представа? И какъв е резултата? Никакъв. Не, моля, искам да знам. Моля те, имам и без това работа, моля те, давай да тръгваме. Не, изобщо не искам да чувам за Нора. Моля те. Слушай ме. Искам да знам защо тази въпросата Нора, която и детайна я познавам, го става в такъв за него труден момент. Защо? Искам да поне да разбера защо го направил. Не знам дори път, като дойде, какво да му кажа на това момче. Разбираш ли ме? Това просто... Должен съм да го направя, разбираш ли ме? Не. Най-малкото това трябва да направя за него, разбираш ли ме? Заслужава го. Чуваш ли ме какво ти говоря, момиче? Не, не, никаква не, Нора. Обади моля, се. Не. Обади се. Слушай ме. Чуй ме, моля. Важно за брат, много добра, че... Живото му си не без мен. Боби, аз опитах. Той ми обясня, ама ти се опитах. Значи не си го направил. И мислиш, че добре? Ти ще направиш нещо след като и ти опиташ. Искам да и се обадиш, искам да отида при нея. Моля. Добре, обаждаме се, но за последен път. Добре, бе, ти ми се обадиш, ти остави нещата на мен. Чули ме? Чули ме, какво ти казах? Нали? Просто го направи. Това е. Нищо друго не искам от теб. За последно. Okay. Никога не съм харесвала Нора. Но брат ми е обича и затова я търпях през цялото време. Боби надали и ще успее да я убеди, но нека опита. Тя е една страхливка, която не заслужава брат ми. Трябва да питам. Дедно колко? Защото открадна ни хляво и ни турби, и на пастети, и пари. Дълга и широка. Ай, бай, откъде, че ми проваляш прикритието. Дани, трябва да говоря с теб. Айде. Боже. Стой тука. С колко време вече? Не ме интересува. Само кисна тука на това. Ами кисни някъде друга, да кисни се. Ела да е. Ела да те видя, не съм те виждала 3 дни. Очите си не мога да видя. 3 дни, бе. Добре, да образно казвам сега. Какво има? Кафелите ще пинеш ли? Не, няма пия, кажи какво. Никак не си говорим напоследък. Ела, така да седни, като приятели си поговорим. Седни, бе. Какво? Че хубаво спах с нощ. Ти как спа? Затова ли ме питаш как спах? Да. По ти става? Нищо, приятелите нали си говорят. Как спа, къде спа, с кой спа? А, къде спах? И на тебе трябва да те намисля. Ай, тук всички трябва да се обяснявам. Къде съм спал, какво съм прил. Пови си тава, хора. Не, бе, на мен е най-много. Нали знаеш? В галерията спа. Какъв е проблема тук? Какво толкова го... Не, защото аз от Галя знам друго за това. Какво знаеш от Галя? Че си бил в клуба с...
Някаква малка пикула, Зара май беше. И си тръгнал, доколкото знам с нея. Вярно ли? Бяхме с нея, обаче това, че съм... Въобще не съм бил при нея. Нямам никакъв интерес към нея. Айде да го обясня и тук това. Там, когато съм имал, се свършил всичко. Защото Галя ходи като облак нагоре-надолу и си мисли, че имаш нещо с нея. Не е много окей това да го прави. Добре, къде е Галя в момента да ти обясна за късната просто? Ама не да кажеш, София ми каза, дойдох ти се обясня. Спокойно, къде е Галя? Попрек по хостела ти. Отиде здраво да говори, служебно. Аз съм здраво. Служебно. Да, служебно. Боже. Знам, аз ревността е голям мотиватор. Само така Дани ще се активира и най-накрая ще оправи нещата с Галя. Обичайното работя и се оглеждам в същото време. Ами, трябва си, по принцип. А на вечер не са те хвали, не са не видяли на камерите, защото пък вчера още повече се предсних, тъй като не те видях. Пък ти не ми отговаряш нито на телефон, нито на SMS-и. Не, не, нямам проблем. На вечер е било някаква фалшива на тревога. Няма да се притеснявам. Никой не ни е видял. А пък вчера бях с баща ми при роднини, беше супер скучно, бях си забравила телефона. Викам, за какво да е? Няма смисъл, така не, че днеска ще те видя. Така че не. Да ме държиш напрежение. Еми. Добре, а кога ще излезем само аз и ти? Да бъдем само двамата, да се разходим, да пием по нещо. В смисъл, писна ми тук само да се крием, да се озъртаме, някой от някъде да не дойде, дори и сега го правим. Искам да сме само аз и ти. Ми, може да излезем някакъв. Искаш ли днес да излезем? Аз след работа отивам на тренировки. И след тренировки мислям да излезеш през боксовата зала и да отивам някъде. Ми, ще имам 1-2 часа. Може да измислим нещо. А може да те погледам малко? Така се увъртолих. Постоянно лъжа Симона. Обаче чувствата ми към Райна са много по-силни от мен и не знам какво да направя. Разбуди се, защо заспиш? Айде, се обуваме, бързо! Значи, хора, казвам ви, ще видите, че отива да ни продава някъде нещата. Все ще стана някаква сергия. Чакайте малко и всички. Няма идея. Да, всички давай, те как така? Да го изпусна ли? Еми, на всички ли ли сме? Айде, бе, не ме дразни. И так. Овчар съм сънен. Няма си сънен. Сега ще видиш как ще изкара някаква сергия. Ще трябваш да и ще видиш как ще изкара нашите неща и ще пръчна да ги продава. Аз ви дам гаранция. Айде. Аз ама знаеш какво? Ако изкара моето отдяло. Айде, айде ще го спусим. Аз ще го пребия. Айде, бързо. Айде, бийте се. Ще съм сънен. Айде. Само да не почне да ми се прави неинтересна тая Нора, защото започне ли, не знам на какво съм способна. Какво става, Ася? За какво ми извика? То какво е толкова спешно? Емо ли? Да, за Емо. Боби се казва нас, приятно. Нора, приятно ми е. Какво става? Успокой се. Чудно. Като цяло Емо е добре. Възстановява се. Даже вече ходиме, нали? Не само с патрици, но... Да ще го изпишем. Да. Искам да ми кажеш защо. То в толкова тежък за него момент ти не си при него. Не си до него. Вижте, ние съвсем приключихме. Разделени сме. Значи, слушай, виж какво. Аз те питам нещо, искам да говориш като човек на човек. На мен интересува какво си, как сте приключили и дали сте разделени или не. Този човек... Знаеш, че ти Бог твърди, че те уважава. Че има нужда от теб. Знаеш ли това нещо?
Колко много те обича. Не, ти знаеш каква е. Тя е най-егоистка, една лицемерка, която се държа само от себе си. Ти не го заслужаваш. Не, нямате право да изобретете. Слушай ме, не ми обясняй какво имам право, кое имам право да направя. Не, това е мой живот. Окей. Не, бе, това си твой живот, бе. Да, нямаш ли чувства към този човек, бе? Това ли, там ми се спустя любовта, като толкова го обичала. Малко жалост, нямаш ли смисъл към... Това е моето решение. Нямате право да идвате тук, да ми правите забележки за моите решения, за моя живот. Така съм преценила, така съм го направила. А това какво нямаш мислите малко вие, чувства, бе, жена. Въобще не ме нямаш интересува. Нямаш ли малко чувства към този мъж, бе? Моите чувства, вас не ви интересуват. Това е моето решение. Боби, да, бе, моля ви се, оставете ме и въобще повече не ви си позволявайте. Не ти прави чест, знаеш. Окей. Това, че има нуждата. Не ме интересува какво мислите, оставете ме на мира. Видя ли? Опитахме ли? Опитах ли, опитах. Ти опита ли, опита. Това беше. И сега ще разберем. Чакай, спря се нещо, чакай. Някаква жена. Какви са тези работи, тия два ли? Леле! Аз ви казах, че... Колко ти какво правиш, бе? Ти нашите неща ли продаваш, бе? Как мужа, бе? На бедните хора, на най-нащаящите се хора продаваш неща. Не да, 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 не дали и срамно? Ти съвсем нямаш нега. Не дали и срамно? Ти намерихме за това. Децата много обичат пастрите, много харесват. Той просто ми помага. Как помага? Как като помага ми? Разбира се, децата много харесват пастета. Продава ли ти ги? Не, не ми ги продава. Дава ми храна, пари ми нощи. Между другото, успях да задава и 2 лева, за ми ги прибери да им вземеш. Чакай малко, чакай. Как така? Е, така. Не ли, милите деца? Не, аз не мога да повярвам просто, че цял ден опищях квартирата за това, че просто ни липсват сани 2 одеяла. А хората нямат какво да ядат, нямат какво да се завият. Станала съм ужасна дребна в човек. Не, Коки. Милите речици. Има ли нещо нужда, в което ние да помогнем? Ох. Гордея се с тебе, наистина. Коки. Въобще не очаквах, че... Не очаквах, че си дошъл тук заради тях. Наистина. Да им помогнеш. И съжалявам. Не, Сергей, отворих за пастет. Ще хапвате днеска, нали? А, така, пак ще ви донеса спокойно. Много благодарим, много. Е, няма защо, няма защо. Айде, ние ще тръгваме, защото моите приятели малко... Искай да се съдържа. Как се казваш ти? Винаги може да се обърнете. Дай бе. Доктори, мишечки. Винаги с каквото можем ще ви помагаме. Благодаря, той Коки много ми помага. Извинявай, Коки, наистина, моля да се съжалявам. Просто не знаеш, че... Както е. Добре, айде оставяме ви вие да си хапнете на спокойствие. Не, благодаря, Коки ми помага. По-късно ще мина да ви донеса и водичка. Мерси. Добре. Айде. Мяко място. Добре, нямам търпение. Твари правиш ти! Това не си мислиш. Твари правиш ти! Коя тая? Кой се друсаш? Не се друсам! И коя тя? Не, коя тая? Баба ти, леле ти, майката си, сестра ти! Ела на там всичко. Нищо, че не ми обясняваш. Знаеш, какво ще направи? Това ще заведе горе, че откучи един апартамент и ще направим голямата работа. Стела! Ще направим голямата работа и какво ще зарежи? Коя тая? Гаджето му! Той ми каза, че си няма приятелка. Много ясно. Във Фейсбука, това е това. Махни си гадни кръца. Моля те, моля те! Искам да те виждам повече. Ти търни си ми в момента.
Искам само да те помоля, това да се стане между нас, за Нора. Достатъчно е наранен и тъжен, му моля те. Няма нищо, няма просто. Аз вярвам, че Емо ще се справи и ще превъзмогне Нора. Здравейте. Как си? Нора, дома. Как си, мъжа? Окей ли си? По-добре малко. Малко по-добре. Айде да си ходим ли вкъщи? Да, пак. Айде. Айде. Мечтая само за едно. Нора да е до мен и да ме подкрепя. Но явно ще трябва да се примиря, че това няма да стане. Браво, момчето. А? Между другото, така че сестра ти направила любимото ястие. Ей, това беше изненада. Това беше нищо, аз да го зарадвам. Разбойник, така е. Ще видя. Толкова много ми е гадно така да го гледам да съм, че цика да му направя знава с Нора, но факт не се получиха нещата. И жесток си. Жесток си. Не, не, не. Нора? Здравей. Здравей, Емо. Какво правиш тук? Разбрах, че днес те изписват и дойдох. Да. Да те видя и да те изпратя до вкъщи, ако нямаш нещо против. Не, разбира се. Много съм да те видя. И аз толкова се радвам да те видя. Толкова се радвам, че си добре. Истината е, че когато Емо пострада, аз говорих с лекарите. Лекарът ми каза, че той или ще почине, или в най-добрия случай ще стане инвалид. Аз наистина нямаше как да си представя да бъда с такъв човек, но сега съм готова да му разкажа всичко и да много ми прости. Аз го обичам. Но добре изглеждаш. Толкова се радвам, че си добре, наистина. Толкова се молях. Хайде да си ходим. Да превърна тишината в звук, да сега стъпаме два пъта на клет. Тръгвам си, но отново връщам се назад, като ти не ви окири любда. Тръгвам си, но отново връщам се назад. Даже още сега мога да отидем да го видим, ако искаш, смисъл, ако нямаш по-важна дата. Не, няма смисъл, че не ли си го видял? Ти се доверявам. Добре. Ще се обадя на момичетата, ще се разбра с тях за точна дата и ще ти кажа да видиш дали си добре, окей. Добре, нещо друго, нали знаеш, казвай, смисъл. Да. Наистина, специално за това много ти благодаря. Просто радост, просто ме помогнах. Спаси. И така, от вас дам друго. Дани, какво правиш тук? Какво правя тук? И случайно съм и аз съдружих това място. Въпросът е ти какво правиш тук? Ами, говорим с Драго по работа. Добре, ще дойдеш да поговори с мен малко на себе. Да. Щом има проблеми между Галя и Дани, сега е момент да помогна за кастинга. Котол. Разбрах от София, че си помислил, че ти изневелявам. Е, не е така. Само това е да ти кажа. Ми съжалявам, а пък аз друго разбрах от Стела, която ми каза как ти и Зара се стръгнали заедно с нощи от Куба. А пък честно да ти кажа, силно, силно се съмнявам, че сте се прибрали и сте си разказвали приказки цяла нощ, защото не се прибра при мен и не ми вдигаше. Значи, това си сме, обаче не съм се прибрал при мен. Това искам да ти кажа, разбираш. А ти дали ми вярваш, това си е твоя работа. Аз дали ти вярвам? Дани, колко пъти ти обяснявам, че между мен и Драго няма нищо, разбираш ли? Нищо. Ти си този, който не ми вярва. Но като гледам, доста добре се разбират, обаче. Ага. И като гледам, явно ти доста добре се разбираш с Зара. Излизате си заедно. Добре, бе, ако въобще не ми вярваш на това, което ти говоря, въобще... Какъв е смисъл да продължаваме да сме заедно? Има ли смисъл? Все още го обичам, но не му вярвам. И не знам дали можем да бъдем отново заедно.
Ало. Ало? Не знам дали ми имаш телефон и дали помниш кой се обажда. Обаче искам да те попитам дали имаш нещо за мене. А, какво ти трябва? Ами, нещо хубаво и чисто. Хубаво и чисто? Да. Добре. Знаеш къде можеш да ме намериш? Колко след време? Час съм там. Окей, добре. Там съм. Знам, че правя поредната глупост, че не трябва, но Лазо наистина супер много ме нарани. Не мога да повярвам, че го направи това и се чувствам като пълния буклук и като човек, който не заслужава да бъде обичан. Може би наистина е така. Чакал от тебе. Горд съм. Един път да не ме изложиш. Коки. Горд съм почул. Браво. Не, не, заповядай. Да, специално за себе съм ги изпукала. Леко, леко да не направиш мръсна. Специално. Ето ще да ти отворя тук и биричка да си пинеш. Браво. Как съм очаквала такова? Това е моето дете. Аз съм го... Аз съм го възпитавал. Нищо стана не съм направил. Коки, искам да ти кажа отново, че много искрено съжалявам. Наистина, просто не съм очаквала, че може да направиш толкова добро дело. Съжалявам. Наистина просто се усъмних в тебе, защото знаеш, нали, какво е мнението на всички. Как ти не си виновна, аз те разбирам. Нормално е. Добре, кажи като ми. Не знаете за какво става въпрос. Кажи ми много точно за какво става въпрос. И изключително много... просто съм... Да, съм много горд с него. Чакай, че го питам. Тя историята толкова е... Толкова съм възпитавал. Е, дълга начин. На спирката долу, където е. Абе, говоря. Добре. Долу на спирката седяха, значи, дечицата и майката. И тя продаваше някакви билки. Обаче минават хората покрай нея. Той имаше супер много хора. И минават хората покрай нея, минават. Тя седи на всеки добър ден, предлага там едно друго. Обаче никой нито й обръща внимание, нито си купува нещо, нито нищо. А аз ги виждам децата, те и ни такива тъжни, гледат надолу в земята и нищо, разбираш. И аз викам тия хора, а те и не знам, като че ли, не знам, усети го вътрешно, викам тия хора, викам 100%, викам нямат никакви пари, имат нужда, нали, така нататък. И аз имах 5 лева в мене. Отивах до магазина и напазарувах. Там вземах някакви неща, колкото да хапнат. И се заговорихме. И те ми казаха къде живеят. И те там под мост. Не, отидах там. И... Ох, много е жален и тежък този живот. Разбрах се, с тях и почнах така да им носа. Важното е... Като имам някой лев, отивам, купувам им е от тук, вземах от вашите неща, от хладилника. Важното е, че има хора като тебе. Наистина, това е просто. Но поне те са хора, които наистина ми бяха много благодарни, а пък и аз съм доволен, че се наяжат. Не им давам пари да ходят да пият алкохол или каквото и да е било, ами те се хранат. Е, те нали са малки цъкав алкохол? Ето, майката има такива. Да. Браво, му царай на здраве. Така е едно страхотно добро дело, Коки, с което наистина вече може да бъдеш горд, че нещо полезно си свършил в този живот. И да им благодариш, че съм те направил човек. И че е купил 6 пастет. Донесохте тук двама непознати охранители, полужива, полуумряла, не знам. Видяло се на момиче. Ей, къде? Добър ден! Ела, че съм се
време, бе, майко, изморих се тук.